И здравейте хора в ново видео, където играем Minecraft Survival. Хайде да започваме. Тук малко да Еми, както гледате, ние доста сме направили. И да. Започваме от начало поради стари работи, да, клюкарници. Чакай, ти изчезна. И тук съм. Само да кажа, няма да говоря толкова много, защото не знам какво да казвам понякога. Но ще се опитам вече повече да говоря. Аз не си мълча. Не бе, тук е Cobblestone. Аз ти да знам, да не съм някакъв. Прави го също като другата страна, Дания. Ще има две. Какво си мислиш? Тук трябва да има. Да, махна това голямо отърсие. Ето. Не. Cobblestone тук също. Брат, това както го направим ме кефи. И мене. Ще взема Cobblestone. Табо. Или просто. Сега хора, тук ще направим ето така. Както гледате, това е просто място, къде ще се слагаме лодките или нещо друго. Как нещо друго? Ти ми каза, че точно ще са лодките. Добре, на мен защо ми се щупиш всичко, бе? Как мога да направя брикт такова... брикт стон брик? Трябва ти... Стон катър? Сол катър ми трябва. Чай, сега ще ме... Трябва ти клей. Чай, сега ще намеря къде се прави катър. Трябва ти клей. 9 клей. За да направиш стон. Брик, по-точно. 300 iron ingot. За кое, бе? За... стон катъра. Сега ще го направя. Защото ми трябва. За брикт кабел... за брикт... стон брик, по-скоро. Имаме доста дърво. Дай да взема. Аз имам в мене доста дърво. Направо взема всичко. Стига толкова. Какво? Вземам си го всички. Виждам си какво? Това е толкова... Стон. Чай, аз оставих стона. Къде е стона ми? Добре. Вече е в мене. Значи стон катър. Ето. Аре, вече си имаме стон катър. Къде го поставя? Ето така. И сега... трябва да съберем сигурно още стон. Добре, стигне, няма ли? Или кой ще стане, ако сложа Cobblestone? Да, трябва да съберем още стон. Стон брикове ли? Трябва ми Stone Brick да направя едно яко нещо.
Стели, няма ли първо да копаме? Сега ще купам, чай да видя. Добре, стон брик се правят стон. Значи следващи каблстони ще ги... Аре, дай. Къде ще правим мина? То вече е направи. Къде? Къде си, бе? Брат ми изчезна. Знаеш, на куково лято. Айди, тук съм. Това ли е мината? Не, това не е мина. Да, това е мината. Това тук е мината. Аз си мислех, че тази дупката е там е мината. Тук е мината. Малко изчупих. Не се пресмявай. Просто учуем. Тук, да. И тук паднах. И умря. И сега ще сложа water bucket. Ай, накрая. Тук експлорнах. Айрон, бе. Гледай къде си пропуснал айрон. Брат, тук. Но неща си пропуснал, бе, Дани. Да, брат, гледай, аз съм с efficiency и това е... Който аз го намерих по-скоро. Efficiency-то. Аз го намерих. Много добре. Трябва да си направим чито, бе, тайнг, хопа. Монстър кил... Монстър храта. Какво? Да, то нали сървъра не е толкова стар. Толкова стар. Ние сме стигнали до Deep Slate, значи... Това е... добре. Имам един въпрос. Голда чупи ли? Не щупи. Какво си мислиш? Това си помисли, сега чупих 4 блокчета. Милото момченце. Изхъби толкова много айрон. Вай. Ой, скелетан. Уй, хомбре. Скелетон. Пи, злият, блядь. Дай малко се напапам. Знаеш какво означава папа? Да се нахраня. Или баща. Стринг вече може да се направим бъндел. Ние имаме 3. Имаме 3 бъндала. Има ли надолу стели? Добре. Има надолу. Добре. Нима Дай да го... и ги. Нима и ги. Крипер! Крикер, Дани! Крикер! Да, аз се разбия с крикер. Той за мен идва. Какво прави? Френдли клипър. Ой, ед. Ой, бля. Ой, две бейби зомбите намерила, брат. Бягай! Да идвам. Да. Брат, бейби гомбитата. Вой! Не! Чакай, двете са на мене. Перфектно. Абе, качвай се нагоре, бе! И сега с какво да правя? Няма да слизам долу, докато не са умрели. Не!